Здравейте! Аз съм Венера Хасанова и днес аз ви приветствам и не съм сама с моята дъщеря Ирада. И днес ние решихме да направим едно видео, което се касае въпросите. Всъщност, според статистиката, децата задават средно по 300 въпроса на ден. Обаче ние с Ирада решихме днес да се разменим и аз ще й задам въпроси, а Ирада ще ми отговаря. И ако вие ще харесате това видео, обещаваме, че ще направим още няколко такива видеа. Аз няма да й задавам 300 въпроса, само няколко. Ирада, моля да ми кажеш за какво ти мечтаеш? Аз мечтая по принцип, като стана по-голяма, малко по-малко млада от мама, да си направя ресторант с котета или, например, нещо друго. И да си работя и да съм богата и всички да са здрави. Това по принцип е моя мечта. Добре, благодаря. Какво ти прави щастлива? Мен ме прави щастлива, че по принцип всеки ден аз винаги съм щастлива. Прави ме щастлива това точно. Например, че всички мои приятелки никога не се карат. Те са ми приятелки. Много са добри. Още ме радва, че мама винаги носи някакви подаръци. И винаги, че ми споделя много внимание. И баба също, и кака също, и брат ми също. Всички по принцип. Това ме и прави щастлива. Благодаря. Какво ти би искала да направиш сега? Сега бих искала да се облека, да тръгна да се разкождам, да си купувам някакви сладкиши, чипсове и да пътувам някъде в друга държава. Супер! Мерси. Следващия ми въпрос. За какво ти мислиш, когато се събуждаш сутринта? Мисля, когато се събуждам сутринта, какъв днес ще е тежък деня, колко часа да седя в клас, а радостното е, че днес много неща ще се случат, ще се видя отново с приятелки, ще си играеме, ще си пише домашните, ще си говориме и различни такива. Ако би ти могла да напишеш книга, каква книга би си написала? Аз бих си написала своята история. Как преминах в България, какви фактове има България, какви хубави неща има в България. Много различни неща. Тази вечер, преди да легнеш да спиш, за какво ще мислиш? Аз ще мисля как когато порасна, какъв план бизнес ще си направя, какъв ще ми е ресторанът, какво ще има в менюто и различни такива малки детайли. Супер! Бизнес насочена ти моята. Добре, последният ми въпрос за днес. Представяш, че ти имаш 100 лева, обаче тези 100 лева ти трябва да дадеш за благотворителност. Какво би ти направила с тях? Аз бих... не знам. Може би... бих дал на благотворителност. За какво? Просто... има някои хора, които дори... Хора, кошета, дървета, небета, микроби, какви още варианти за благотворителност? Тя ги има много. Да. За какво точно ти би дала своите 100 лева? За животни 50 лева и 50 лева за хора. А хора? Болни, здрави, големи, малки? Какви? Болни и бедни. Болни и бедни. Добре. Ти как се чувстваш днес? Радостна. Много съм уморена по принцип. Искам да е събота и неделя,
Да ходиме с мама някъде, да се разходиме и да ядем сладкиши. Супер. Скоро ще ядеш сладкиши. Добре, какво ти искаш да пожелаваш на хората, които гледат теб сега? Искам да пожелая много щастие, радост, успех, всичко да им е успешно. Ако ме гледат някои деца, нека на тях шестици само, а възрастни успех в бизнеса и в работата.